Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Даниел Димов повдига една много интересна техническа тема, която е свързана с закрепването на огледалата и начина, по който това се случва при автомобилите на Мерцедес от Гран-при на Австрия, тогава, когато се промени концепцията. След това имаш още промени. Конкретният въпрос, изпратила и снимки на въпросните елементи. Конкретният въпрос е свързан с това дали тези конструктивни решения всъщност са легални, защото си спомняме как във Ферари, когато поставиха огледалата около ореола, който предпазва пилота, след това се наложи да бъдат променени елементи, защото част от тези допълнителни малки звена, които имаше към крилата, бяха окачествени като несъответстващи на правилата, даващи аеродинамично предимство. Каква е разликата? Един вид при положение, че при Мерцедес също се използват подобни стойки, вертикални елементи и така нататък. Значи, тълкованието на ФИА по отношение на онова, което се случи с Ферари и с огледалата при тях и Мерцедес е различно, защото при Мерцедес се смята, че всички тези вертикални, примерно, елементи, които разрязват въздуха наистина, те играят аеродинамична роля, са подпорни елементи, пряко свързани с огледалата, докато при Ферари това допълнително крило, рокче, което беше направено около крилото, няма структурно свързваща функция. Тоест, то не служи за подкрепа на огледалото. Много е тънка тази сфера на, как да кажа, на тълкуване на правилата. ФИА има естествено различни изисквания за повърхнините, за големината на самите огледала, формата им и така нататък. Както видяхме с отворите, които бяха направени в самите кутии за огледалата, Ферари направиха една реално нова мода, защото Торо Росо ги последваха, Red Bull направиха подобна конструкция. Но, така, затваряйки въпроса, мисля, че най-кратки отговор е свързан с това, че при всички тези концепции малко или повече допълнителните елементи се смятат за крепителни елементи, свързани с структурата на огледалата или с структурата на самия корпус, с тези краш структури, които трябва да поемат примерно странични удари и всичко останало, докато при Ферари, специално след като беше измислена тази нова конструкция, имаше до някъде някакъв елемент поставен, който по-скоро се смяташе за единствено и само с аеродинамични функции. По принцип са много, как да кажа, много сиви тези зони на правилата. Един елемент може да бъде сметнат за легален, друг за нелегален. За следващия сезон ще има повече рестрикции в тази сфера. Самите дефлектори тя да бъдат много по-упростени като конструкция, по-ниски, с по-малко допълнителни елементи. Знаете, върху предното крило няма да има никаква следа от тези каскадни структури, които сега разделят въздуха и така нататък, което има като основна цел да подобри възможностите за изпреварване. От една страна, от друга страна, мисля, че ще облегчи и ще упрости малко и тълкуването на правилата в тази сфера. В крайна сметка, комисарите са тези, които решават, а един отбор, ако не е съгласен с едно или с друго тяхно становище, е в правото си да го оспори, така както се случи с отборите на Хас и на Ферари след надпреварата в Монса и дисквалификацията в крайна сметка на Ромен Грожан. Така че, ако в Ферари смятат, че нещо не е наред с огледалата на Мерцедес, имат пълната свобода да поставят въпроса пред ФИА. Могат да направят и запитване. Това е елегантният начин, тогава, когато не оспорваш пряко решение на свой съперник, а задаваш въпрос към ФИА. Смятате ли, че бихме могли, примерно, ние да интегрираме някакъв елемент и в зависимост от отговора на ФИА ти можеш да направиш своите следващи стъпки в развитието. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.